Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Изминаха няколко седмици, откакто Турция и Сирия бяха разтърсени от силни земетресения. Природната стихия не може да бъде спряна, но точно тя показва доколко една страна е готова да се справя с кризи, като ги преодолява с колкото се може по-малко загуби и след това бързо възстановява щетите. И ако за Сирия е известно, че не разполага с такъв потенциал, то за Турция това не беше до край ясно. Президентът Ердоган се подготвяше за паметни чествания на 100 годишнината от основаването на републиката, но сега се сблъсква с проблеми като некачествено строителство и недоволство сред хората в засегнатите региони. Днес мой гост е журналистът от Обзор Нюс БГ Тайфур Хюсеинов. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на колегата Тайфур Хюсеинов. Добър вечер. Ами да започнем с темата за некачественото строителство, колега Хюсеинов. Това ли се очерта като основния проблем за тези невероятни, изключително мащабни разрушения, които видяхме в резултат на земетресенията? След голямото земетресение през 1999 година, близо до Истанбул, стана изключително популярен един от водещите сеизмолози в Турция, вече покойния професор Ахмет Шикада, който казваше, че не убива земетресението, а убива некачественото строителство. Виждаме, че след 99-та година, въпреки гръмките обещания от тогавашните управляващи и в последствие настоящото управление на Ердоган, почти нищо не се е свършило. На хартия наистина Турция има подобрение в своето законодателство, но въпросът е доколко наистина това, което е описано в турските закони, се спазва. Което виждаме на този етап, към този момент, не се е случвало. Да. Не се е случвало и то масово и години наред, като един от основните проблеми се оказва слабия надзор. Липсващия контрол или изградените корупционни механизми, които действат в Турция. Не е ли малко странно това, да ви попитам още тук, предвид на обстоятелство, че този регион е добре известен именно с това, че е земетръсна зона? Именно. Не само там, по принцип цялата територия на Турция е такава. Така че години наред, след 99-та година, помня, че имаше много телевизионни предавания, да. Широко се обсъждаше в обществото некачественото строителство, но виждаме към този момент и особено засегнати региони, най-вече новото строителство, което е било по време на управлението на Ердоган, не успя да издържи на изпитанието, на което беше подложено от голямото земетресение началото на февруари месец. И слабия контрол, най-вече по какъв начин се случва всичко това. И от друга страна, така наречената амнистия, политическа амнистия на незаконното строителство в Турция, което се превръща в един от основните механизми запечелен на много гласове в Турция. Всъщност, нека да кажем съвсем накратко как да зрителите да разбират тази амнистия. Просто си строил незаконно и след това това се узаконява. Така се узаконява по абсолютно легален начин. Как се случва? Не е започнало с Ердоган, нека да посочим. Още след Втората световна война, 1948 година, тогавашните управляващи в Турция решават да пристъпят към такъв начин на амнистия. Тоест, незаконните тогава жилища към онзи момент са били амнистирани и буквално с приятите закони. Това де-факто е едно административно решение, административен акт. Няма, примерно, някакъв преглед на тези жилища или сгради, за да се прецени какво може всичко да се амнистира де-факто. Прегледът е много условно. Да. Като в последствие почти всички управления в Турция до 1989 година са използвали този механизъм и забележете, много така е близко до логиката, всичко това се е случвало преди избори. Да. Последствие с управлението на Ердоган към този момент 8 пъти е имало такава акция в кавички на управляващите и които са носили големи дивиденти на политиците, най-вече на управляващите. Като преди към края на 2022 година имал такъв проект, предложен за амнистия на незаконните жилища, който е бил предложен към парламентарната комисия, въпросната парламентарна комисия в Турския меджлис. Евентуално, ако не беше се случвало тази трагедия,
вероятно в много места в Турция незаконни жилища, много незаконни жилища, говорим за хиляди, да, стотици хиляди незаконни построени сгради, щял да бъдат абсолютно така вкарани в рамките на закона. И другото, което е, от една страна слабия надзор, от друга страна реакцията на изпълнителите, които е много ясно, че са близко до управляващи от една страна, както и до местната управа. В някои случаи това са кметове от управляващата партия, в някои случаи не. Така че не трябва да разграничаваме, че управляващите са действали чрез този механизъм, с цел да печелят политически дивиденти, но за съжаление има и такива случаи сред опозиционните партии. След като трагедията се случи, да поговорим малко и за това как се справиха турските институции на терен, включително и армията, тъй като на всяка една съвременна армия една от мисиите е да подпомага населението при бедствия и аварии. Разбира се, но първо само да подчертаем, да, и така наречения данък земетресение в Турция. Нещо, което в много страни в света липсва като практика. Въпросният данък беше въведен след голямото земетресение 99-та година от тогавашните управляващи с министър-председател Бюлен Теджевит, като временна мянка за една година. Но в последствие беше удължена тази мянка. Целта на въпросния данък беше да се съберат средства, да бъдат подпомогнати засегнатите тогава региони, както и да бъдат предприети мерки срещу незаконното строителство. А кой го е плащал този данък? Става всички... дума за строителни компании, не, за граждани. Граждани, да, които, да, са плащали въпросния данък чрез различни сметки, да, битови, комуникални сметки. Но с началото на управлението на Ердоган, който заварва това положение, му се харесва въпросния данък и според различни изчисления събраните средства от 99-та към 2022 година възлизат на над 80 милиарда турски лири. Разбира се, в периодите, които е бил събран въпросния данък, в доларово измерение това са около 40 милиарда долара. Да. Средства, които са влезли в турския бюджет, но няма прозрачност по какъв начин са били изразходвани. Най-малкото може да се каже, че вероятно може да се каже, че не са били изразходвани за съобразно предназначението. Именно, като липсва абсолютно всякаква отчетност. Има отправен въпрос от страна на опозиционния лидер Кемал Кълъчдаръглу към Ердоган, да, който меко казано, да, обидно се отнася към него и казва: няма да дам сметка на Бай Кемал. Да. Искам да подчертая Бай Кемал, което в турската политика е малко обидно да се обръщаш по такъв начин, да, към когото и да е било. Да. Така че липсва прозрачност за какво са били изразходвани тези средства. Една огромна сума, която ако са били използвани по целесообразно, евентуално резултатите нямаше да бъдат, има предвид броя на жертвите, нямаше може да бъдат чак, толкова трагични. Да, да. Добре, турските институции, органите, работата им на терен и също така и армията. Армията, това е една от основните теми и най-вече задавани въпроси, защо армията по време на това земетресение с епицентър в Кахраман Мараш не се намеси на място. Най-вече при издирвателните и спасителните акции, които се проведоха, видяхме от цял свят се стекоха, както и България беше една от първите страни. Да. И първата от Европейския съюз, която потегна ръка към Турция, която, разбира се, ще бъде така отчетена както от турските политици, така и от турските граждани. Защо армията не беше на терен и не потегна ръка към бедстващите? Сам да посочим цифри с земетресението, за да има съпоставка с голямото земетресение 99-та година. Тогава на терен са участвали 34 000 военни, като тяхната роля е била изключително важна, да, за спасяването на бедстващите, които са били под отломките. Но след това земетресение армията буквално липсваше от цялата картина, която наблюдавахме и която все още наблюдаваме. Като според цифрите, които са разпространени от министър на отбраната Хулюси Акар в Турция,
На терен след земетресението са участвали 3500 военни, които са, основно са подпомагали хуманитарно бедстващите. И доста малък брой за мащаба на турската армия. Именно, раздавали са вода и храна, което не е малко, но имайки предвид военния ресурс, имайки предвид човешкия ресурс, с който разполага турската армия, нека подчертаем, че това е втората по големина армия в НАТО. Да. Техниката, с която разполага турската армия, не беше използвана. И то целенасочено от страна на управляващите, имайки предвид, за да действа една армия, където и да е било, трябва да има заповед, трябва да има предварително, най-малкото да има протоколи или пък всичко да е в рамките на закона. Да. Но такъв, такава роля на армията след това земетресение в Кахраман Мараш нямаше. И най-вече това може да се обясни с така, меко казано, отношението на Ердоган към военните. Да. И тяхната роля през републиканския период на Република Турция. И заплахата, която Ердоган винаги е разчитал като заплаха към неговото управление. Да. Ако военните излязат от казармите, той не е сигурен какво може да се случи с неговото политическо бъдеще. Тоест, с други думи, той не е сигурен в това доколко представлява авторитет пред самата армия. Именно. Именно, въпреки чистката, която беше положена след 2016 година. То, след 2016 година имате предвид този така наречен опит за преврат. Точно така. Ама то няма ли и до ден днешен турски военнослужащи, които са в затворите? Много. Най-вече генералитета, половината от онзи генералитет, който беше преди 2016 година, управляваше турската армия, поне половината все още е в затвора. Но въпреки всичко, явно Ердоган не се оттърсил от шока и стреса през 2016 и действа по така меко казано груб начин спрямо военните. Като най-вече 2022 година Ердоган издава заповед, където е посочен по какъв начин трябва да действат институциите в Турция. Септември месец, ако не ме лъжи паметта, има такъв документ, подписан от страна на Ердоган, където военните не заемат никаква роля, абсолютно никаква роля при евентуално бедствие, както е в случая с земетресението. Просто те трябва да липсват от общата картина и онова, което се представя на турските избиратели. Нека да не забравим, че в Турция предстоят избори. Да. Всичко е направено по целесообразно към този момент. И военните нямат място в тази картина. Те трябва да бъдат натикани някъде, но не и пред очите на избирателите, защото по такъв начин ще бъде засенчен авторитета на Ердоган. Да. Един вид това, което казвате, доколкото аз ви разбирам, то е свързано с обстоятелството, че турската армия винаги е била възприемана като гарант така, за републиканския облик на държавата и в този смисъл тя не е просто база за развитието на съвременна Турция, но е и представлява и авторитет пред самото население, който е способен до такава степен на авторитет, който е способен да конкурира в случая политическото управление, олицетворявано от Ердоган. И именно, въпросният авторитет на армията може да засенчи по всякакъв начин Ердоган. С тази цел, след 2010 година Ердоган създава нова служба. Служба за бедствия и аварии, която е много видима към този момент. Обаче видима пред камерите. Става въпрос за АФАД. Която трябва да се намества при такива бедствия. Но виждаме какви са резултатите. За съжаление, към този момент само в Турция броя на загинати, официално обявената бройка е над 42 000 души. Да. Огромна цифра, до сега такава трагедия в Турция не е имала. И безсилието на въпросната агенция АФАД по всякакъв начин да действа. Какво имам предвид? Да. Бившият министър на правосъдието Саадулла Енгин от кабинета на Ердоган е родом от Хатай. Семейството и близките му са били по време на самото земетресение там. И лично, по негови думи, чак на четвъртия ден
при условие, че той след земетресението, четвъртия ден след земетресението, официалните лица, които трябва да окажат съдействие и помощ на бедстващите, успяват да протегнат ръка към него и към неговото семейство. И това е самия град Хатай. Самия град, център на Хатай. По негови думи... Тъй като аз разбрах от информационния обмен, че така с доста време, там 4-5 и повече дни са се забавили спасителните операции в някои от селата в района, например. За съжаление, все още има по-крайни, далечни, отдалечени села, където това са репортажите, които така се публикуват, имайки предвид най-вече през социалните медии. Няма как това, тези репортажи, критично настроените репортажи и интервюта да бъдат излъчвани по медиите в Турция, които са контролирани от управляващите. Там се създава една друга картина, където институциите се справят перфектно с ситуацията. Управляващите са на терен, по всячески начин протягат ръка на бедстващите, но нещата, най-вече имайки предвид колеги, които са били там на място, и онези репортажи в социалните медии, най-вече в YouTube, показват съвсем различна картина. Но ето, най-общо, ако вземем тази информация, която вие споделяте, 42 000 жертви вече само в Турция, това само по себе си говори, че турската държава не се е справила нито с контрола по отношение на ситуацията в сферата на строителството преди земетресението, нито с работата на терен след това. Известно ли е, примерно, през тези медии, както вие наричате, контролирани от правителството в Турция, че толкова много са жертвите или дори средностатистическият турски граждани това не знае? Не, цифрите се съобщава, но поетапно, контролирано, като неофициално става въпрос за, може би, цифра, която е поне 2-3 пъти по-голяма от официално съобщената. Официално съобщената е тази, 42 000. Над 42 000. Да. Вероятно, ще бъде контролирана тази цифра някъде около 48-9, предполагам. Това е мое лично предположение. Като имайки предвид психиката и нагласата на турското общество, защото една цифра над 50 000 е много огромна. Да. Но само мога да посоча каква беше реакцията и подаваната официална информация първите часове и първите дни след голямото земетресение в Кахраман-Мараш. В сравнение с Сирия цифрите бяха много занижени. Да. Виждаме към този момент какви са официално обявените цифри. Да. И турското общество постепенно беше така, грубо казано, свикна с тази цифра, която със всеки ден леко по леко се постепенно нараства. За съжаление, разбира се. И се създава една нагласа, че вероятността да се увеличи никак не е малка. Правим сега кратко прекъсване, господин Хюсинов. Връщаме се веднага след него в студиото и продължаваме да разговаряме с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с журналиста Тайфур Хюсинов. В началото на втората част, колега Хюсинов, да кажем и няколко думи така в по-голяма степен за хуманитарната помощ, която Турция получи. Тя беше в сериозен мащаб, от много дестинации дойде такава хуманитарна помощ. Вие вече отбелязахте за така съществената роля на България в това отношение. Турция обаче получи хуманитарна помощ от страни като Гърция, като Израел, където по принцип отношенията са трудни. В този смисъл сегашната ситуация ще принуди ли по някакъв начин президента Ердоган да промени своята външна политика спрямо Гърция, да рече? Чак до промяна не, но поне изказът ще е много по-различен. Разбира се, надеждите остават, вие посочихте Гърция и Израел, от друга страна Армения. Както и с Армения. Армения също, разбира се, да. Така, съседки на Турция, съседки, казвам, въпреки Израел малко по-надалече, с които управлението на Ердоган е малко на нож. Така, грубо казано. Но онази заплаха, която тук сме коментирали, помня, за внезапното пристигане на Ердоган, че може да се случи една нощ внезапно, се случи обаче в обратен знак.
И не беше толкова внезапно, да. А тогава, когато Турция имаше обективна необходимост. Именно и това така обръща нагласите вече в турското общество, че враговете, в кавички, Гърция, Израел и Армения не са били врагове. Примерно, че ако Ердоган твърди, че Гърция е враг на турските граждани, това всъщност не е така. Точно. Особено имайки предвид, че тези страни, както много, включително и България, подадоха ръка на Турция и на бедстващите. Хора, които цял живот са смятали своите съседки за врагове, изведнъж да намерят ръка под развалените, която според тях е била вражеска, да, към онзи момент, изцяло преобръща представите на турското общество. Имаше такъв момент и след 99-та година, когато Гърция, взаимоотношенията между Турция и Гърция се така станаха в много положителна светлина. Има надежда, както и сега към този момент, нещата да се обърнат. Поне да има по-смекчен тон от страна на Ердоган, защото той си е, от него може да се очаква абсолютно всичко. Обаче, въпреки политиката на Ердоган, това сближаване от една страна с Гърция, както с Израел и най-вече с Армения, като се има предвид, че двете страни, Турция и Армения, нямат дипломатически взаимоотношения, и посещението на арменския външен министър в Турция абсолютно поставя нещата на друга плоскост. Така че ще се наложи, въпреки нежеланието, имайки предвид изборите в Турция на управляващите, да имат такъв смекчен тон към тези свои съседки, ще им се наложи да имат друго виждане. Ще кажем нещо и за тези избори, които така се очакваше да бъдат в средата на месец май. Има вероятност така да бъдат отложени под претекст, свързан с тази природна трагедия. Но при това, колега Хюсеинов, от опозиционните партии какво се говори? Какъв е техният език и техните послания, свързани с тези земетресения? Изключително критични. Най-вече основният опозиционен лидер Кемал Кылычдароглу, така е доста деен. Отправя много сериозни критики към Ердоган, лично персонално, както и към неговото управление. Обаче въпросът е, че доколко това послание достига до избирателите, до турските граждани, доколко се чува, имайки предвид контролираните медии в страната. И най-вече телевизиите, които са под контрола на Ердоган, неговите послания достигат до тези, които използват най-вече социални медии. Социални медии, официалните канали на опозиционната партия, както и опозиционните журналисти, които са в изгнание извън Турция. Така че от тук нататък опозицията би трябвало да се насочи своя поглед и своята критика към немощта и невъзможността и най-вече неглижирането на проблема с незаконното строителство в Турция, от една страна. От друга страна, липсата на контрол. Да. И всичко това се е случвало с финансова облага. Всичко това се е случвало с финансова облага от страна на управляващите. Разбира се, самото земетресение няма как и няма кой в света да предвиди, да, каквото и да е земетресение. Буквално разтресе политическата арена в Турция. Добре, да. Картите наново са раздадени. Ще бъдат ли преместени, ще бъдат ли отложени изборите, които, пак да подчертаем, първоначално бяха заявени за 14 май тази година. Парламентарни и президентски избори едновременно. Едновременно. Това е един от основните въпроси, който се разисква. Управляващите пуснаха така, меко казано, едно допитване сред турското общество и най-вече каква ще е реакцията на опозицията към евентуално отлагане на изборите. Логично е опозицията да е против едно такова отлагане, защото най-вече защото самата турска конституция не позволява такова отлагане. Единствената... Тоест, това би било нарушение на конституцията, именно, ако се случи. Именно. Единствената опция за отлагане на избори в Турция според действащата конституция, не дай се Боже, да има война. Да. При липсаната война
Много имаше и такива хипотези преди земетресението. Дали Ердоган би прибягнал към такъв ход, но това е друга тема. Към този момент няма основание. Да. Евентуално отлагане би било нарушение на Конституцията. Но от друга страна, има други механизми. Най-вече юристите сред управляващите подлагат на съвсем различно тълкование Конституцията в страната. Имайки предвид и използвайки онези нишки в турското общество, които са така по... имат афинитет към религията. Има и подчертавайки, че въпреки, че Конституцията и основният закон в страната не е свещен текст. Всяка конституция може да бъде променена с оглед към начин на използване от страна на управляващите. Но другия механизъм, който стои пред Ердоган, е използването на Висшия избирателен съвет в Турция. Евентуално решение да не бъдат физическата невъзможност да бъдат проведени избори в засегнатите региони от земетресението, да, може да доведе до решение на Висшия избирателен съвет да излезе със становище, че изобщо не е възможно да има избори в страната. И използвайки този механизъм, Ердоган може да отложи. Вероятно, това са едни от вероятните да, хипотези, да, които се ширят в турското публично пространство. Добре, нека, тъй като приключваме, но преди това, вие няколко пъти в разговора ни дадохте пример с земетресението от 99-та година. Тогава премиер е бил Бюлен Теджевит. Точно и тъй като аз, подготвяйки се за тази вечешния ни разговор, така проверих какво са писали наши колеги журналисти по това време. Има такива становища, че именно това земетресение и крайно неприятните резултати от него през 99-та година по някакъв начин е подпомогнало политическото развитие на Ердоган. Възможно ли е сега земетресението, за което говорихме в рамките на предаването, пък така да подпомогне неговия край в политиката? Нищо не е изключено. Земетресението разтърси политическата арена в Турция и най-вече двореца на Ердоган в Анкара. Това се личи от... с 1100 стаи. С над 1100 стаи, както официално Ердоган беше се изказал. Защото самата реакция след земетресението на Ердоган беше изключително в невидение първоначално. Последствие обхванат от страх, което довежда до така нападателна позиция спрямо опозицията, както и обвинителна към гражданите. Такава ситуация беше попаднала Ердоган след 2015 година, когато загуби парламентарното мнозинство в турския меджлис. Да, и трябваше да прави коалиция. И трябваше да прави коалиция. Съответно, да, бяха наложени извънредни избори. Да. Започна едно ескалация на напрежението в страната. Имаше стотици загинали. И Ердоган спечели изборите, извънредните избори към края на 2015 година. Но какво ще се случи от тук нататък? Какви ходове ще предприеме Ердоган? Ще очаквам и ще наблюдавам. Продължаваме да следим ситуацията. Най-вече така политически отзвук в резултат на природната стихия. Благодаря ви, колега Хусинов, че бяхте гост тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал. Ще ви каним и занапред. Аз благодаря за поканата. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершото издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.